Содоки праведни, сполучавши се души раб Твой, спасил покой сохраняй во жизни, аж от Тебе, человеколюбче, покой ще Твоим, Господи, и деже си свети Твой, упокояйся от покой души раб Твоих, яко един си човеколюбец, слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти си Бог сушери влад и узи упования разрешили сами души раб Твоих, упокойни ни присно и во веки веков. Амин. Едина чиста и непорочна Дево, Бога веселе нароче, моли спаси души. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост, молим се, чуй ни, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите, Божи раби загиналите майки и младенци, по време на съдбите от 1913 година, Господу да се помоли. За да сили Господ Бог душите им там, където праведници се почиват. Милостта Божия и Царството Небесно и прошка на греховете от Христа безсмъртният наш Цар и Бог да изпроси. Господу да се помоли. Боже, на духовете на всяка път, който потъпка смъртта си спадяло и подари живот на Твоя свят, сам Ти, Господи, успокой душите на починали Твои раби. Светло място, място прохладно, дето няма никаква болка, скръпи въздишка, всяко съгрешение, което са сторили, прости като благ и чуй полив Бог, защото няма човек, който да живее съгрешени, чак Ти, Господи, си безгрях. Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. Господу да се помоли. Защото Ти си възкресението, живот и покоят на Твоя раби Христе Боже наш, и затова на Тебе отправяме слава с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във вечни векове. Христос, истинския Бог наш, който владее на живи и мъртви, възкръсна от мъртвите, помолите Тя своята пречиста и непорочна майка на всеславни си пълни апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, на всички свои свети, да настани душите на преселици от нас, свои раби, вселението на праведните и да ги упокои в лоното на Авраам, да ги причисли към праведните и нас да помилва, защото е благ и човеколюбец. В блаженно заспиване и вечен покой подай, Господи, на починалите Твои раби и направи да бъде вечна тяхната памет.